Tá, vai, mamone, mas tá, vai, mano. Deixa eu pipar, deixa eu pipar. Nhama, mamone, velho. Nhama, mamone. Tuca, mamone, tu viste tuca, mamone? Tu viste esse tuca, mamone? Viste esse mamone, filho? Tá, mamone, tu viste? Mamone, tu tuca. Dei pipa de peste. Dei pipa de te contar, pás. Te contar, pás. Mamone, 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 da África. Tá, mamone, tu tuca. Veja que coisa aí, tá, você viu, detalhe. Tati, tunca, tati, tunca. Au, dá druta busca, tunca. Tunca, dá. Nooo, ju. Dá tati na tunca, dá. Já que eu digo, que é mais que você vai fnussar? Que é mais? Polho. Polho, mas polho lima, tio. Estou se gublizes esse malatinho, estou de solene, tchak. Polho. Cadê te zica? Къде си удари зъбите ти? Ети. Ма що лъжиш ме от тука, от другата страна са удари? Мале, мога лъжи ти. Ти станеш Ели, артистка. Мони, тука. Мони. Монето тука, да. Мони, тука. Да. Мони, тука. Тука, мони. Тука вътре. Тука, тук. Ето тук. Да. Пука, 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 моля. Пука, пука. Пука, пука. Я пукай балона, пукай. Ти веселушка ли си? Ще гръмне в устата балона, ма. Не дей, остави, не дей пука балона. Не дей го пука, о, я ви, о, миличък, балончо, я. О, балончо, балончо. О, балона. Ще гръмне балона и ще се оплашиш. Чуваш ли ти? Ще гръмне балона и ще се оплашиш. И после ще плачеш, че го няма балона. Не, мамона, това е балона. Мислех си го зими, айди. Няма, какво си хитра. Иска бибата, веднага, като разривееш, искаш бибата. Какво е това? Тук ти е коляното. Коляното. Тука, тука ти прасеца. Тати малко. Тамко тати. Папи. Папи. Чорапи. Папито. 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 Памперси. Да. Ма ти наака ли са? Дай го. Дай го. О, май ни го това папи. Бибото. И папито и бибата. Къде я видиш бибата, като я няма бибата? Папито. Ма ти беби ли си? Папито. Ама ти беби ли си? Ма ти беби ли си? Папито. Чичко гаделичко ще дойде. Папито. Няма папито. Дай го. Ой, горкотото. Дай го. За какво ти дай папи, ма? Мачо. Мачо. Твоето ли е? Ти как се казваш? Биба. Биба ли се казваш?